схващаме нещата много в ранен етап, в който ние може да реагираме. Да реагираме според това какво зависи от нас. И аз като кмет на община Божурище, заедно с Общински съвет, ще направим всичко необходимо според нашите сили, поне доколкото ни позволява закона, да спрем този проект и да не позволим той да се развие на територията на община Божурище. Като казвам рано, наистина е рано. Проектът трябва да мине редица процедури, много път има да извърви, а ние ще срещаме заедно с сдружението, заедно с гражданите, както каза тук и Сашо Котрай, други сдружения ще се правят, по-малък състав и т.н. Така че използваме всички методи и средства законови да възпрем това нещо. Радвам се, че за първи път в историята на община Божурище Общински съвет е напълно обединен, няма никакъв разнобой. Това е изключително важно за тази тежка битка. С това поздравление за всички общински съветници, които успяха да загърбат всички лични, нелични, политически и всякакви други пристрастия. Много е важно всички партии да работят заедно на местно ниво. Защото когато ние тръгнем да се караме, да се изпреварваме един през друг, тогава нещата няма да върват, ще куцат и ще правим много грешки. Радвам се, че това не е така. Като кмет съм уведомил всички останали общини, които са засегнати. Всички кметове. От район Банкя виждаме така вече по-съществени стъпки, което също ме радва. Това е добре. В много посоки. Изчаквам и другите общини да се включат. Ще започнем с и убеждаване на общински съветници от съседни общини и на самите кметове, така че да бъдат по-активни и то с действия. Защото само с против съм, нали, едно да го кажеш, едно да го направиш на действия. А действията, те сами по себе си говорят. Най-важното, което ние трябва да направим, е да направим един законов референдум, който да бъде успешен и да даде легитимната воля на всички жители по постоянния настоящ адрес на територията на община Божурище. Когато референдумът бъде успешен, тогава той ще постъпи като резултат във всички държавни институции. Тепърво ще има и съдебни дела. И разбира се, съдебните дела ги разглеждат хора. Тези хора, когато видят моралния вод, легитимния вод на жителите на община Божурище, че не желаят това нещо да се случи, че се опасяват, че са застрашени за своето здраве, за своя живот, то тогава считам, че всеки един съдия би се съобразил с този референдум и с волята на хората. Затова е изключително важно всички вие, както тук сте много, защото това е селото с най-голямо присъствие, да успеете да събудите и град Божурище. Защото, за съжаление, сега град Божурище, сигурно хората си казват, ние сме далече, нас няма да ни засегне. Най-вероятно и това може да си казва. Така че всеки един от вас трябва да се обади и да започне да води разговор с всеки познат, приятел, роднина, комшия, който да бъде правилно информиран в правилната посока и да вземе, разбира се, правилната позиция. Защото ако направим референдум и сме само селата без града, то няма да бъде успешен. Така че града ни е изключително важен, за да имаме успешен референдум. И когато говорим за граждани, ще поздравя Бистра Евтимова за прекрасната организация. Поздравления! Не си само ти, това е ясно, ама другите ще ме прощават, така че винаги хората са много, нито Бистра, нито кмета, нито аз може да направим нещо сами, това е ясно, това го правят хората. Така че кмета на общината да придобие някаква сила и увереност, трябва да застанат хората за него, иначе няма как да се случи. Смятам, че вие сте интелигентни хора, ви ясно, че един кмет на община е най-лесно и най-бързо уязвим от редица ситуации и положения. Но когато гражданите са с общината, тогава няма от какво да се притесняваме. Може да вървим само напред. Разбира се, ще има и много дезинформации. Ще започне да се говори късно е, тук е съмнително, тук е така, тук е унака. Не, ние трябва да извървим пътя до края. Примери много. Аз съм 9-та година вече карам кмет на община Божурище. И по целия път до сега са всички неща, които ги направихме. Всеки викаше, това няма да стане, това няма да стане, това е предрешено, това е решено и т.н. Само че когато се бориш до края, нещата се случват. Така че тук има много неща, които ще ни възпират и ще ни обезкуражават, но зависи от нас дали ще го докараме до края. И ако Господ е решил да ни помогне това нещо да ни задмине, аз съм убеден, че ще ни задмине. Шестото ми чувство работи, нали, положителна посока, да видим това, което ми подсказва, дано да се сбъдне. Важно е ние да извървим правилния път.
Радвам се, че сдружението, което е съставено изцяло от жители на община Божурище, от всички населени места, е изключително активно. И не само, че е активно, важното, че е адекватно. Защото ако прави някакви незаконосъобразни действия и неадекватни постъпки, то тогава няма да се случи нищо. Затова призовавам всички, които искат да бъдат потребни в тази кауза, да се консултират с сдружението, да се приобщават заедно с сдружението и да не правим някакви хаотични движения, които ще рефлектират върху всички ни. Всичко трябва да бъде организирано, законно, легитимно, по най-правилния начин. Много хора ме питат, няма ли да има протести. Ще има протести. Първо времето е пред нас. Но сдружението си проучва правилно нещата, така че когато бъде направено нещо, то да бъде направено по най-правилния начин. Когато вие бъдете уведомени, разбира се, да сте на терен. Хора също ме питат, ама няма ли телевизии, не са ли уведомени телевизиите, що не сте ги уведомили? Не уведомили сме ги. Един от депутатите от една партия също даде брифинг в парламента. Имаше 18 микрофона пред устата на този депутат. Даде брифинг, обясни за ситуацията. Никой от тези телевизии или сайтове или медии не излучи брифинга. Брифинга си го случи депутата по личния фейсбук профил. Това се случи. Само, че депутата покани всичките тези телевизии и медии на 18-ти на протеста в Божурище. Пак нито една телевизия не дойде. Което също не означава, нали, че ние няма да успеем. Това не трябва да ни обезкуражава по никакъв начин. Телевизията има форма и начин, по която ще преценят и ще дойдат. С времето, в момента сдружението, заедно с общински съветници, правят редица интервюта в различни не толкова големи медии, но нещата се отразяват и се чуват. Така че с постоянство успеха считам, че ще бъде наша полза. Да не разводявам повече нещата, който иска да се изкаже, после да дадеме право за въпроси и за отговори, който го вижда и мисли да го сподели. Горица, ти нещо да кажеш? Славчев? Добър.